Осем заслужили български спортисти бяха назначени в Центъра за елитен спорт на Българската армия. На официалната церемония присъстваха министърът на отбраната Николай Ненчев и министърът на спорта Красен Кралев. От днес на работа в армията са борците Георги Вангелов, Джанан Манолова и Мирослав Кирилов, биатлонистът Владимир Илиев, боксьорите Даниел Асенов и Станимира Петрова, както и легендарният гимнастик Йордан Йовчев и състезателят по лека атлетика Момчил Карайлиев. Центърът за елитен спорт цели да подпомага спортисти с доказани резултати в световни първенства и олимпийски игри, както и млади талантливи спортисти, които наред с военната си подготовка да продължават своята тренировъчна и състезателна дейност за постигане на високи спортни резултати.